Здравейте, ние сме от Драголов Ауто. До мен са моите колеги Калян и Георги, с които вие ежедневно кореспондирате. Днес ще засегнем темата, която беше по ваш избор, а именно 651 двигателят. Днес ще ви обясним какво ние гледаме, когато закупуваме даден автомобил и какво вие трябва да гледате, когато се купите двигател. Или по-скоро, когато купувате. Ние го правим за всеки един автомобил. Не специално за 651, а за него ще ви обяснят именно моите колеги Калян и Георги в детайли какво наистина трябва да му обърнете внимание. Кала, би ли казал на нашите клиенти какво гледаме, когато ни предлагат автомобил? Ами когато дойде този, първото и най-важно нещо, което направихме, беше да отворим масления филтър. Отваряме го и го гледаме за наличието на стружки. Има ли? Ние не го взимаме. А въпросните стружки, за които говориш, откъде идват? Ами могат да бъдат два варианта. Единия е да не е добре почистена системата, ако са обслужили лагерите на дадения двигател, а другия е да имате изцяло проблем с тях в момента. И следващото нещо, което ме е интересно така да те попитам, ако даден клиент намери в неговия собствен автомобил такива стружки, какво трябва да направи? Ами според мен най-важното нещо, което трябва да направи той е да потърси лицензиран сервис, към който да се обърне за неговия автомобил и да му направят точна диагноза откъде точно му идва проблема в двигателя. Добре, ако го имам този проблем, какво да правя? Ами може да пробваш да го ремонтираш, стига да подлежи това за ремонт. Ако не става? Ако не става за ремонт, можете да се обърнете към нас. Скъпи клиенти, както виждате, ние засягаме важните теми за вас. Ние сме от Драголов Ауто и сме всеки ден тук, от понеделник до петък, от 9 до 18 часа. Ако нашите видеа са ви интересни, лайквайте ни, шервайте ни и чакаме коментари за следващата тема, която да разгърнем към вас. Благодаря ви от мен и от моите колеги и до скоро!